Видинвест с над 40 000 посещения. Ако искате рекламата ви да е ефективна, рекламирайте при нас. Ако има кой да ми помогне малко. Василка Цветанова дълги години е била в чужбина, за да припечели някой лев. Успяла е да събере за къща, за да живее спокойно, но твърди, че е изхвърлена от семейството си на произвола на съдбата. Сега жената е настанена в дом за временно настаняване в Видин. Без пари, без храна, без лекарства. Здравей, бабо Василке! Ето, носа ти лекарствата, да. Да си жив, да. Айде пак да си поговориме, как си? Добре си вече? Да. Ще направим репортаж за тебе да ти помогна. Дай Боже да ми помогнат. Не може да бъде настанена в старчески дом, защото няма и необходимите документи. Така баба Василка се озовава на ничия земя. Да съм е жена, обел сатин и тема на всяка, че съм помагала на сина си и фана ги не съм. А сина ти не може ли да ти помогна? И аз ще ти дам номера до нашия му имам. Той знае ли защо, че си тук? Не знам дали да. Ама кметицата ми каза, че зна. Кметицата на Соколаре Даниела Нинова е съдействала институциите в помощ на жената, но държавната машина е тромава и ще минат месеци, докато Василка се здобие с нужните документи за настаняване. А срокът, в който може да пребивава в Видинския дом за настаняване, е 3 месеца, от които вече един мина. Я имах пари. Но отидох на брат ми доведени, къде вика, че не съм от сърца. Сина му ми ги взема всичките пари, дехите ми. Колко пари са били? 700 евро. Имах си пари. Имах си. Додох си с пари. И я мога да взех и в болницата. Я работих само 2 месеца и стана и сух. А преди това къде си живяла, преди да заминеш за Италия? У дома си, дека бутнакъс. На дъщеря ми мъжи. Решаваме да потърсим синът на Василка, за да го помолим да помогне. Ало. Ало, Любомир? Да. Здравейте, Калин Иванов ви се обажда от името на майка ви. Искате ли да я чуете? Ами тя е изпаднала в безизходица, не знам дали знаете. В момента се намира в един дом за временно настаняване в Видин. Да. И се нуждае от някаква помощ. Ами, да се нуждае човек от помощ, който заслужава, пък тя мисля, че не заслужава такава. За нещастие Василка чува всичко това. Заедно с кметицата и нашия екип успяваме да съберем средства за Василка, за да има за няколко дни. Купуваме и необходимите лекарства. Жената е претърпяла 2 инсулта и пие по шепа медикаменти на ден. Ако има кой да ми помогне малко. В България няма официална статистика колко наши родители, баби и дядовци, благодарение на които ние днес съществуваме, са оставени в нищото. Екипът ни продължава да следи случая, а Василка продължава да се надява на по-добър живот и спокойствие.